Знаеш ли какво е енергийна ефективност? Ние от EcoGlobe ще ти кажем, означава да използваме по-малко енергия за същия резултат. Защо е важна? Пести пари, по-ниски сметки за ток и отопление. Защитава природата, по-малко замърсяване и въглеродни емисии, повишава комфорта, по-добра изолация, модерни системи, повишава стойността на имота, а искаш ли да го приложиш в твоя бизнес и това да ти струва 0 лева? Вземи безвъзмездни пари за енергийна ефективност. Купи си ефективни машини, LED осветление или оптимизирай производствени процеси. Поднови си изолацията. Подмени си старите уреди. Използвай възобновяема енергия, слънце, вятър. Внедри интелигентни системи за управление на енергията в твоя бизнес. Ела на нашия лайв в TikTok. Адвокат Биляна Тончева и специален гост-инженер Мина Георгиева. Подкрепа от Европа. Много енергийно ефективни проекти се финансират с европейски средства, особено за сгради и малки бизнеси. Последвай ни в TikTok. Сега.